Аз съм 9 днес ще си давам Сашо БГ. Как ще спомена? Колко караш? 90. 88. Колко? 90. Се обърна, мале, обръщам се. Надясно съм тук, мамале. Да, към се таи да с тебе. Моля да срещна. Съм надясно. Минавам от това апартаментче. Няма надясно си. Може да. Като си кадърен. Може да спиш ти? Не. Маш чакаш, че почта да... От тук почва състезанието, мълчи. Ба, няма. Ще се обърна, ще стане една майка. Я? Да. Но така да се ходиш, ще дойда по тебе. Дай се помня. Ти да се видя как се обръщаш. Я ли че? Няма да бараш там, бе. Що пия после. Айде. Какво правиш? Не стига мълчи. Кой сам те бъде? Сам ти бъде? Мозъкът ти без майка ти. Тих. Ще даш тази половинче. Ба се обръсна. Уи, как се опаси. Стой така. На 3 почвам без огледала. Ама ни така ли? Може да... 3. Чакай малко, чакай си ми падне батерията. 3, 2. Чакай! Мунт пак. 3, 2, 1, старт. Моля бавно набира да го еба. Моля да набира. Който първи стигне до края е победител. Брат ти, да знаете тези детски не ги гледаме, брат му. Не увеличи малко. Не, без... О, той зад нас има... Какво правиш, бе, качалко? Може да сходим в ленците. Не може да сте. Много бавно караш. 52 километра. Аз 105. Виж. Аз се разминах. Минал си. Кой си минал? Минах се, ама ти учи! Тихо. Абе, ти ме извън. Тихо. Ой. Старам се 115 почти. Ако не се преобърна, казвам. Се хили много. Тук си направо. Покараш твоята лента, ей. Иди на мен, къде искам шкара. Хубаво. Направо сега ще сляза и отдолу ще мина. Просто да се засиля. Не идвам се. О, сега ще се прецакаш много жестоко, ако се ме следваш. Що? Защото ще се преобърна. О,
Давай първи трябва да стигнем до една... И какво знаеш, там казахте минеш отгоре, предсака се. Който първи стигне до една къщичка е победител. Ама аз не се състезавам. Ще мина от друга страна, почти. Състезаваш се още. Ако не се преобърна,